Взаимоотношенията с рефлектор. Най-мистериозният тип. Ако сте рефлектор, най-щастливи се чувствате, когато можете да влизате и излизате от живота на хората без много-много очаквания. Вижте тази аура, тя не е категорична. Тя има нужда да взима проби. От тук, от там, от тук, от там. И да не се ангажира чрез някакво постоянство, защото тук постоянство няма. Те са много гъвкави. И това може също да създава дискомфорт. А също така това е единственият тип, който може буквално да се изолира, да затвори аурата си и тогава става като невидим. Вие се наслаждавате, ако сте рефлектор, да бъдете в различни видове среди и хора, наблюдавайки и забелязвайки отраженията, които обменяте. Рефлекторите много добре са в чувството в така голяма група от хора, които са с хубава енергия, постигат нещо и ако може рефлектора да е в средата на ситуацията, много често са в средата на залата, наместват се в средата на компания, в средата на енергийното взаимодействие, за да усещат точно какво се случва аджеба. Тогава се чувстват най-добре, ако има какво да рефлектират и са на правилното място. За рефлектора най-важно е да е на правилното място, защото той има отворен център, Г на посоката любовта и Аза. И трябва да се чувства добре на местата, които отива и с хората, които го завеждат на тези места. Тогава той е с коректните хора, които ще го заведат на нови коректни места, където да срещне коректни хора. Нови коректни ситуации. Почитайте уникалното си темпо и си давайте допълнително време. Всъщност около 30 дни, 28,5 дни, 29, за да сте сигурни кои хора и покани са най-добри за вас. Вие сте лунно същество, това е нещо съвсем различно от слънчевите същества, каквито са другите три типа. Рефлекторът е по... има вътре една такава студенина, отдръпнато си. Всъщност е важно рефлектора да си дава това време, за да се събере в себе си, да рефлектира върху ситуацията, да усети наистина какво се случва, защото е тук да даде едно по-висше, по-елевирано, въздигнато осъзнаване, евентуално, на ситуацията на хората, да внесе повишаване на вибрацията, но затова има нужда от чисто рефлектиране, без да се закача с кукичките за ежедневното, за нали, клюкарското, ако щеш, злободневното. Не, не, не. Рефлектора трябва да може да се отдръпне, да остане в хладнина, в преценка, в вкусване и усещане, без да добавя личния си привкус към цялата ситуация, личната си подправка, а да може да даде наистина автентична рефлекция, автентично отражение на ситуацията, на качествата, на хората, на всичко, което имат в живота си в дадения момент. Рефлекторите, вие сте много гъвкави, но ако все пак приемате прибързано поканите или ако сте около твърде много хора през цялото време, не си давате време за това оттегляне, отдръпване, може да се почувствате загубени или разочаровани. Рефлекторите са тук да бъдат изненадани. И когато не са коректни, са разочаровани. Няма това олекотяване, една тежест и липса на гъвкавост, едно като скърцане вместо вдигане и улекотяване. За да се свържете с вашата геометрия преди да действате, изчакайте пълният лунен цикъл, за да имате яснота относно това правилното нещо ли е за вас или не. След случването на нещото, изчакайте месец. И ако през този месец то се появява и го има присъства, може би е нещо, което ще е практично, полезно, коректно за вас. Но ако то естествено отпадне и изчезне, просто това не са правилните неща за вас. Ако не ви дадат време, не уважават енергията ви. И вие не си уважавате енергията. Например, един рефлектор е добре да отиде няколко пъти на едно място,
да кажем, или преди да прецени къде ще живее, къде ще работи, къде ще учи. Родителите, ако бяха осъзнати, трябваше да го заведат няколко пъти в различни детски градини, за да усети рефлектора, различните среди, къде се чувства най-добре, и да му се даде идеално минимум месец време да преценят. Ако сте в взаимоотношения с рефлектор, то знайте, че те имат нужда от време насаме всеки ден, дори самите те да не си го дават, и да се закачат за сочната генераторска енергия или въобще чуждата енергия. Те към всякаква енергия са склонни да се закачат, прикачат, защото нямат собствена постоянна жизнена сила, която да тече през цялото време. Затова имат нужда да се оттеглят, да релаксират от този генераторски бз, ако щеш, и въобще цялостната друга енергия. Могат да бъдат заляти, да бъдат overwhelmed, твърде много да им дойде. Вие ще задълбочите и обогатите връзката си, ако споделяте с рефлекторите, че разбирате тяхната нужда да бъдат поканени, инициирани, питани, малко по-така специални могат да бъдат рефлекторите. И разбира се, ако прекрачате на граница в себе си, могат да бъдат досадни, те са отворено гърло, могат твърде много да говорят. Нали, ако прожекторите могат да бъдат многословни, да обясняват една идея в повече, представете си един рефлектор, който поема всичкото това, което се случва, цялата среда, колко много мъдрости може да ви изкаже и как понякога няма търпение да бъде разпознат и поканен. Така че понякога са големи досадници. Бъдете подготвени, защото те ще рефлектират също така вашите собствени характерни черти и особености, които ще бъдат както тези, които харесвате себе си, така и тези, които не харесвате. Така обогатено по две, нали, в отворените центрове, които са потенциална мъдрост, ние преувеличаваме, преекспонираме и изкривяваме доста често, когато позволяваме на неазовия ум да мисли компенсаторно в отворено стани. А рефлекторите са напълно отворени, т.е. там има много потенциал за неазови поведения. Въпреки, че те не са горки и толкова крехки, колкото изглеждат, защото те са устроени енергийно да бъдат като тефлон, тефлонова аура, в която закачат много по-малко, отколкото другите същества, слънчевите. Те ще имат нужда от вас и от други съюзници, които да слушат всичките им възможни разрешения, въпроси, казуси и взаимоотношения. Нали? През цялото време нещо в тях се случва, те са стигнали до ново прозрение, до ново усещане, нов аха момент, ново взаимодействие с среда, хора и така нататък. И така малко имат нужда от повече внимание, време за изслушване. И затова е добре да имат повече от един съюзник, както и останалите хора, които без вътрешен авторитет, като менталните прожектори, или G прожекторите, те имат нужда да се чуват с различни хора, да изказват нещата, които възнамеряват да направят или какво мислят, да им въпрос, какво чувстват, какво усещат, какви са наблюденията им, за да се чуят те самите отразени в другия, като един саундборд, като звуково отражение, без да е толкова важно какво ще им кажат другите, а какво казват те, как е гласът им, начина по който го казват, да се слушат, защото това ще им донесе тяхната истина. Така че рефлекторите и прожекторите, менталните, без вътрешния авторитет, имат нужда именно от различни близки хора или хора, с които те могат да бъдат автентични, за да усетят своята истина. Трябва да оценявате мистичните качества на рефлектора. Намерете начини да сте в техния поток и позволете да рефлектират мъдростта си. В повечето случаи техните размишления носят подобрение на всичко и всички. Те са в крайна сметка тук да дават едно по-висше съзнание, да отразяват кое не работи добре в средата
и да ни дават обратна връзка, когато нещата се случват. Имаме по един рефлектор на всеки 100 човека. Те са тук за цялата група, цялата общност и са толкова важни да ни дават обратна връзка за това, справяме ли се или не. Но могат да бъдат толкова заблудени и изгубени в цялата тази своя отвореност. Всъщност много рефлектори, грешно, особено на Запад, биват диагностицирани с проблеми, често и от аутистичния спектър или други, просто заради своята отвореност. Имайте предвид, че както могат да бъдат крехки и уязвими, така могат да бъдат и доста яки и помъдрели от много малки често. Ако искате да научите повече за другите типове, можете да се абонирате за канала ми в YouTube. Аз съм Вероника от Human Design Journey, пътешествие с Human Design и се радвам да споделям с вас различна информация от системата науката за диференциацията и различността Human Design. А можете да се абонирате за Facebook страницата ми или Instagram със същото име Human Design Journey. Оставете, ако желаете коментар или имате ли въпрос, можете да попитате долу в коментарите към видеото, така ще ми дадете знак, че ви е било полезно това, което сте чули и ще има повече видеа. Благодаря ви и до скоро. Чао!